мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Започва Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. А седмицата е наситена с толкова политически новини, че нуждата от коментари и тълкования наистина е голяма. Търсим общото и различното в събитийния поток с политолога Теодора Йовчева. PR-експерта Максим Бехар. И колегата и телевизионен водещ Иво Танев. Два дни преди балотажа, най-сетне ще гледаме директния сблъсък между двамата претенденти за президентския пост. Дебатът Радев-Герджиков, който медии, анализатори и избиратели чакаха повече от месец, все пак ще го има. Аз имам много въпроси към господин Радев. Те са свързани най-вече с дейността на служебното правителство последните 6 месеца. Ние се сблъскахме с ценова, здравна, образователна криза и ми се струва, че със страшна скорост влизаме в икономическа криза. На тези въпроси не трябва да отговаря правителството, трябва да отговори господин Радев. Ще ви видим ли в дебат с двойката Герджиков, Невяна Митева? Да, разбира се, ще не видите в дебат. Ние сме толкова държим на този дебат, че сме готови да го проведем по всяко време и място. Ако господин Радев предпочита да бъде в 3 през нощта, ще се явим. Какво ли ще чуем? Имат ли двамата скрити оръжия? Изпуснаха ли възможности да повишат личния си рейтинг от това, че забавиха диалога? Пръв по темата ще коментира Максим Бехар. Моят коментар е следният. Все пак е нещо. Много измъчен дебат, много лекичко под натиск. През всички тези месеци, включително и тук в това студио, в понеделник ние говорихме на тази тема, без да е сигурно дали ще има, дали няма да има дебат. И бяхме сигурни, че трябва да има и настоявахме. И аз това го правя в различни студия от месеци насам. Всичко беше като че ли много счупено, цялата тази комуникационна обмяна на различни мнения. Изведнъж кандидат-президента Герджиков каза: чакам Румен Радев в 3 часа след обед в Хасково. Сега Хасково е прекрасен град, аз много обичам да ходя там. Ама Ямбол. Сега изведнъж 3 часа след обед ще правим дебат в Хасково. Значи, вместо да се ангажират телевизии, вместо да се ангажират екипи, студия и всичко както си му е в реда на нещата, според мен дебатът тази вечер ще повлияе върху тези, които все още не са решили дали да гласуват. А те са огромната част. Тези, които са гласували за първия тур за президента Радев, едва ли ще се разколебаят. Тези, които са гласували за Анастас Герджиков, едва ли ще се разколебаят. Но има една огромна част от хора, които не гласувах. И ако кандидат-президентите се умеят да изпратят своите послания в дебат, повтарям, в дебат, по начин, по който да заинтересуват привържените си, тогава добре за тях. Защото дебата липсваше много. Днес, ако някой си направи труда да влезе в моя Facebook профил, ще види, че съм поснал едно видео от преди точно 27 години, 15 декември 1994 година, на първите парламентарни предизборни дебати в България, с участието на тогавашния премиер Филип Димитров. Филип Димитров не беше премиер, беше председател на СДС. Премиер беше Любен Беров, Бог да го прости. Тогавашния председател на БСП Жан Виденов и тогавашния председател на Движението за права и свободи Ахмед Догани. Тримата са живи и здрави, да са живи и здрави още. И четвъртия? Четвъртия е Гиноганов. Той беше малко, Бог да го прости също, но той беше малко като подкрепа на БСП. Да, да, да. Той използваше тяхното време, защото имаше много стриктно законодателство. Първият въпрос, който зададах тогава, беше следния. Смятате ли, че в България може да се направи широка коалиция, която да управлява държавата? Преди 27 години. Трима отговориха не. И никой не беше съгласен. Днес този отговор е да. И според мен и двамата кандидат-президенти тази вечер трябва да отговорят с да и трябва да дадат своята визия как те ще помогнат за тази коалиция. Много е важно наистина да чуеме тяхното мнение в дебат. Много е важно да чуеме тяхната гледна точка как биха помогнали България да се управлява по-добре. И се надявам
да чуем смислени позиции, смислени реплики. На твоят въпрос, Мишо, дали има скрити оръжия, искам да ви кажа, че който се опита, и българската история има няколко такива случаи, един от тях беше с президента Стоянов и кандидат-президента тогава Богомил Бонев и тогава кандидат-президента Георги Първанов, когато се позволиха да си извадят компромати, скрити оръжия и така и така, и те изиграха много лоша услуга. Не само те, но и те изиграха много лоша услуга в тогавашните избори. Ако някой днес си позволи да вади компромати, да говори с злоба, да говори негативно, от сега ви казвам, че е загубил играта. Добре, интересен анализ и хубав паралел с дебата, на който и ти си бил водещ. Да, модератор. Беше супер интересно. Тогава имаше една единствена телевизия, всички някои помнят. Много хора има, които са родени, разбира се, след това. Имаше една единствена телевизия и тогава този дебат беше стигнал, ако не се лъжа, или 3,5 или 4 милиона зрители, защото такова чудо никой не беше виждал. Измежда да види наживо Филип Димитров, Жан Виденов, Ахмед Доган да спорят и да се карат помежду си, да си излагат своите концепции. Смятам също така, ако ми позволиш една скоба, че един дебат за президентски избори не е достатъчен. Трябваше да има 4-5 дебата по различни теми. Здравеопазване, образование, да. Външна политика, просто, за да има време за икономика. Да. Разбира се. И трябваше да има няколко дебата, както в преди първия тур, така и сега вече този дебат трябваше да бъде точката на Тито. Трябваше да бъде абсолютно заключителния. Но това е което е в момента. Аз затова казвам, все пак е нещо. Все пак ще ги видим тези хора да си излагат своите концепции. Дано техните предизборни щабове и всички бъдещи предизборни щабове си извадят голяма поука за следващите избори. Дай Боже, те да са след 4 години парламентарни и след 5 години президентски. Ще видим. Добре, политолога Теодора, вашите очаквания. Аз ще продължа мисълта, откъдето спряхме, с различните примери от миналото за дебати и за силата на дебата. Един такъв пример е дебата между Никсън и Кенеди, преди който обществените настроения са в полза на Никсън, но след дебата това се обръща и Кенеди започва да трупа рейтинг и в крайна сметка печели изборите. Това показва колко съществено място има дебатите в политиката, не само в Европа, но и в света. Според мен е добра новина изцяло, че ще има дебат. Интересен е момента, който се избра. Според мен той не е случайен. След като се видя колко е ниска избирателната активност, се очакваше да бъде още по-ниска на президентските избори. Това ще е четвърти път, в който български избирател ще трябва да отиде до урните или вече до машините и да подаде своя глас. Според мен момента е подбран специфично, за да напомни на избирателите, че има още един избор, че ни предстоят избори, да му се напомни още веднъж да отиде да подкрепи своя кандидат. Тук и само да допълним за всички наши зрители, които се чудят дали да идат да гласуват, че сега е много по-лесно. Сега няма къде да се объркаш. Боцкаш на едно място. Боцкаш. Така. Иво. Благодаря. Аз, какво да кажа, аз съм в компанията присъствието на експерти. Всъщност политолог-експерт, експерт по комуникация, дипломат, журналист, еродит. Аз съм тук в позицията, със своята гражданска позиция всъщност. Тя е много ценна. И да, благодаря. И всъщност аз гледах това, което поснати и ми стана много мило. Нямах време да изгледам толкова, това е час и половина и повече дори, по-дълго от час и половина. Но много ме впечатли твоето вълнение, отговорността, когато ти започваш дебата, с какво вълнение и отговорност, защото ти всъщност съзнаваш какво участваш. И ти като модератор наистина беше това, което видях. Забравил съм го тогава, но сега много хубаво го припомня, въпреки черно-бяло, дори още по-мило беше. Ми хареса много. Ето имаме един човек, който е бил модератор буквално на президентски дебат. Този дебат много липсваше. Аз като човек с гражданска позиция смятах, че и всички загубиха, дори изборите за парламент загубиха, защото бяха 2-1, загубиха от липсата на дебат между тези сили. Може би щеше да има по-голяма активност, по-висока активност като цяло на изборите, ако преди това имаше точно тематични дебати. Здравеопазване, образование и така нататък. Да се срещнат, да се сборят, както обичаме да казваме. И това щеше да повдигне интереса към изборите. Сега, дали хората ще страдат от апатичност на тези избори, много зависи от днешния дебат.
И аз призовавам хората днеска да си остават сериалите, си остават навиците да гледат, да гледат други неща. За съжаление, по канал едно ще го дават само, защото би трябвало да се излъчва по всички телевизии едновременно. Както бяха щабовете за COVID. И това е със същата важност, този дебат, като тези щабове, които доколко полезни, доколко вредни, всеки може сам да си решава. Но аз призовавам всички хора да отделят днеска тези часове от 8 часа, да гледат този толкова важен дебат, да слушат внимателно, да преценяват и да не гласуват. Аз съм си харесал този, той е мани го другия. Не, слушай, внимавай, гледай. Гледай реакции, гледай мимика, гледай интонация. Виж как реагира на всичко и твоя, и другия опонент. И не се, да не отиваме да гледаме този дебат с една настройка. Той не ми харесва. Не. Бял лис. И оставаш тези двама човека да почнат да пишат до вечера. Да се опитат като почнат да, да, почнат да сравняват. Това аз го усещам. Не казвам. Искам само хората да гледат. Но как ще възприемат нещата, аз не мога да ги уча. Как аз ще гледам на тях? Дебата трябва да допълни към твоя избранник още или да отнеме, ако той не успее да се представи добре. Тук дали пилота ще покаже виш пилотаж или научния, професора, академичния ще покаже академичност, ерудиция. Тук зависи много от двамата. Добре. Виж, много е необходим този дебат, Мишо, защото, нали, отново, накрая, измъчен, изтормозен и всичко останало, но последните години се нагледахме на еднопосочна комуникация. Снимат си хората с телефончетата, говорят си в социалните медии и си мислят, че са направили голямата политика. Зад всяко едно твое мнение трябва да има три мнения на друг, който ги оборва, за да можеш ти да си го защитиш. И днес ще видим, надявам се, да видим една такава картина и се надявам и двамата претенденти, и двамата кандидат за президент да бъдат борбени, да бъдат силни с аргументи, да не се пазят. И да няма омраза. Категорично да няма омраза, да бъдат позитивни, но и да не мрънкат, да не се пазят, да не изпуснат някоя дума. Трябва да има енергия в този дебат, дано се получи. Добре, не може да ви... Не може да не ви е направило впечатление и от заявките, които видяхме във въвеждащото видео. Теодора, по-скоро към политолога и към вас, разбира се. Заявка да се коментират проблеми, които не са от правомощията на държавния глава в България по Конституция. Така е, но те са горещи въпроси, които вълнуват обществото, а все пак изборите за държавен глава са политически избори и избирателите и зрителите очакват водещите лица, които искат гласа им, поне да изкажат тези по проблеми, които вълнуват животите им. Съгласна съм иначе, че в много по-голяма степен институционално няма как да въздействат върху тези проблеми. Според мен в връзка с еднопосочната комуникация, да, това наистина е сериозен проблем. Забелязваме, че социалните мрежи изместиха телевизионните студия и дебати. Забелязахме, че и Румен Радев не желаеше да влиза в президентската надпревара и да се приравни на нивото на останалите участници. Той избягваше активно. Сега, може би, вече е преценил, че на балотаж е кандидата стигнал на балотаж е достатъчно ценен, за да излезе да говори с него. За мен ще да бъде интересно, ако има и между кандидатите за вице-президент също дебат. Да, това е американския модел. Там вице-президент има, разбира се, друга роля. Но според мен с лицата, които имаме в момента за кандидати за вице-президент, определено ще да се получи интересен дебат. Да. Мишо, не си прав. И аз искам само да допълня нещо след това. За правомощите на държавния глава или? Не, точно така. Да. Всички тези хора, както ние имаме мнение по много въпроси от обществения живот, трябва да чуем и тяхното мнение. Те може да нямат правомощи, може да не могат да променят системата на здравеопазване, така. Нека чуем тяхното мнение. Да видим какво мислят. Може да има нещо полезно. И друго искам да призова хората. Внимавайте във всяка дума какво обещават. Кой как ще се включи в бъдещата коалиция? Кой как ще помага? Дали ще помага? Дали ще пречи? Внимавайте какво обещават и после трябва да изискваме до дупка от тях. Да им напомняме. Ти, уважаеми господин, кандидат тогава за президент, обещай едно. Сега си президент. Да. Не го изпълняваш. Аут. Добре. Благодаря ви. След рекламите ще си говорим за шпиони. Не, ни пропускайте. Вие сте с пресечна точка, втората ни тема днес. Шестима висши чиновници вече са с обвинения за шпионаж. Делото за предаване на информация в полза на Русия вече е в съда.
Обвинителният акт срещу групата, която според разследващите е била ръководена от бивш служител на военното разузнаване, наречен резидента, е внесен във военно-окръжния съд и предстои насрочване на делото. В нея са участвали 6 души, 5 мъже и съпругата на резидента, която е руска гражданка. Те ще отговарят, че са събирали и издавали на Русия държавни тайни. 6 бяха арестувани в края на март. Вече почти 8 месеца 5 от групата са в ареста, а 6-тият обвиняем е на свобода срещу парична гаранция. При разбиването на групата посолството на Русия у нас излезе с позиция. В нея се казва, че са очевидни, цитирам, опитите да се забие клин в руско-българския диалог. 8 месеца по-късно шпионският скандал беше позабравен, но ето днес отново е начално място в информационния поток. Как ще се отрази това на отношенията ни с Москва? Първа по темата ще говори Теодора Йовчева. Сега да добавим и още една тема, също актуална от деня, именно изявленията на служебния вътрешен министър Бойко Рашков, че Република Турция пък се намесва в нашия изборен процес и даже имаше и на дипломатическо ниво срещи между посланника у нас и... Фактът, че са замесени висши служители от Министерство на отбраната, за мен е показателен, че нашите служби са тотално инфилтрирани от чужди агенти. Много е важно тук да се отбележи, че в това дело става въпрос за шпионаж на ниво Европейски съюз и НАТО, което вече поставя България като един нелоялен партньор, нелоялен съюзник и подстъп на чужди държави към класифицирана информация на ниво Европейски съюз и НАТО. За мен този аспект е изключително важен, защото той компрометира държавата ни на международно ниво. Отделно, във вътрешно партиен план, предполагам, че не е изненада, че службите ни са толкова овладени и инфилтрирани. Но факта, че за 30 години не са мръднали от това ниво, е много показателен, че няма никакво развитие в тази система. А вече се очаква наистина да има и дипломатическо напрежение по уста София-Анкара и по уста София-Москва, която тлее от известно време. Категорично не съм съгласен, без въобще да съм запознат с каквито и да е служби, че можем само от този казус да преценим, че едва ли не службите са ни инфилтрирани, че бъкат от чужди агенти. Такъв случай такива случаи има в Америка, има в Германия, има в Швеция, има къде ли не, и то не е само с руски шпиони, резиденти, ами това е нормално в модерния свят. Хората си правят разузнаване, като го хванат, го хванат, като не го хванат, оцелява, връща се. Тоест не може да говорим като цяло за нашите служби, съдейки само от този факт, мое мнение. Обаче тази дъвка я разтягаме вече 8 месеца. Седни хора пък ги хванали, пък ги съдят, пък затвора, пък не ги съдят, пък ето сега ще им повдигнат обвинение. Малко смешно ви се струва в днешно време, 2021 година, при социални медии, при цялата тази прозрачност, при цялата тази комуникация, дето всеки знае всичко, и изведнъж някакви хора, те ги бяха дали дори в някакви снимки, бяха ги снимали, когато това нещо започна март-април. И там бяха някакви абсолютни аматьори, това, което се виждаше поне. Нека да си мине съда, след като има повдигнато обвинение. Разбира се, който си е сгрешил, трябва да си понесе последствията. Но в модерно време, вероятно, шпионажа не е вече това, което в ония година е било, когато е нямало никаква информация. И всяка една информация от някой вестник прочетен, но той има легенди такива, аз съм чел книги за български шпиони, дето какъв шпионин, той прочел 3 вестника сутринта германски, написал справка, написал е там на пишещата машина, справка, пратил е шифроям или каквото е направил, а те всичко това го пише във вестница, само че никой не го знае в България или където и да е. Главно в България, която беше супер-супер затворена държава. Очудваме това, че някой може в България, в родната си държава, по този начин да шпионира. Ако е така, моля, има си съд да си каже нещата, но след това, това, което е казал съда, и причините, и аргументите, трябва да бъдат публично достояние. Трябва всички ние да знаем кой, защо, как така, по какви причини, и вече съответните административни органи да си вземат мерки в Министерството. Другия вариант е да не биде направено нарочно. Да е театрално това. Не мога да преценя. Мен ме очудва, че се случват 2 преди изборите. И си казвам, би има някаква връзка с изборите. Не мога да намеря никъде допирана точка. И пресечна точка не мога да намеря. Обаче, очудваме, че това нещо трябва да вълнува
медиите и българското общество. Може би има причина. Може не, би... не, не всеки ден имаме такъв, такова дело. За... Да, да, факт. Да. Ето защо трябва да има по-голяма прозрачност и да се каже кой какво е направил, да, след като мине, разбира се, съдебното производство. Иво. Аз само да вметна така, поне кажа, че е смешно, че хумористично всичко, да, да вметна, че шпионирането е толкова древно, колкото и проституирането. Това са два такива занимания, които са много-много стародавни. Но ме ми направи впечатление, сега като тръгнах насам, охраната на нашия комплекс, той следи тук нашите предавания. А тръгваш, викам, тръгвам, да. Айде ще гледам каква теми и му казвам, че темата едната е тази. И тога, добре, какво вика? Аз вика, значи чувствам се, вика някакси по-горд с това, че все още има за какво да ни шпионират нашата, вика, държавица, деца, вика, сме из олигашки. Това беше неговия термин. Аз пак казвам, не като експерт, аз съм тук с тази позиция. Как хората приемат? За какво ще ни шпионират нас? Значи, още представляваме някаква заплаха или нещо, което ние се отличаваме от другите да шпионират. Сега, бившият министър Каракачанов каза, че понеже армията е във възход, едва ли не вече обновяването и така нататък, и затова може би те започват да ни шпионират колко прашки ще внесем, колко четали, колко такива неща. Затова, не, не, аз не го профанизирам цялото нещо, казвам как хората се чуват за какво ще ни шпионират. На времето още, когато дойдоха промените демократичните, тогава, да, тогава бяхме ние много странно място. Над 90% имаше грамотност в България. Над 80% притежаваха имоти лични, което на Запад това го нямаше. Дали в провинция или в градовете, ние притежавахме такива имоти. Високо образование. Ние бяхме в топ 5, той ще каже по-добре, може би в топ 5 бяхме по производство и износ на оръжие. Тогава имаше за какво тук да има разни служби, да се дебне, да се шпионира. В момента не знам къде сме в картата на производствено оръжие. Още се правят, нали, да, освен да, прашки и пистолети, сигурно и други неща. Но не знам какъв е интересът. Дали Каракачанов е прав, че толкова вече възхода нашия армейски е такъв, че проявяват интерес да не сме с някаква балканска, европейска и световна заплаха. Не, припомням ти това Теодора, което каза, че всъщност да, тези висши чиновници са имали достъп до важна информация от НАТО. Но да забравяме, че тези чиновници казаха в това, което ни тази информация, че някои от тях са вече пенсионери. Искали си хора да изкарат някой друг лев? В тези тежки времена, разбирате ли, COVID, пенсионери са. Искали са да припечелят нещо и това е какво да направят. Това разбират хората. Могат това да помогнат. Но гледаме от смешната страна, но не е само смешно това нещо. Да продадеш държавата си, да продадеш родината си, място, в което ти са родени, ти, твоите деди, твоите деца, мисля, че е отвратително. И всеки дръзнал да прави такова нещо, трябва да се замисли. Какво върши и как го върши. Да, може да си гад по природа, но ти обричаш, може да попречиш на много хора и може да навредиш на страшно много хора на тази територия, която си част и ти от нея. Аз го гледам от тази гледна точка. Не, абсолютно, обаче съда трябва да го докаже. Съда трябва да докаже. Трябва да ми може, съд, точно трябва така, да имаме... може тия хора въобще хабер да си нямат. Да, трябва да имаме може това да са нарочени хора, може да са бушони в цялото нещо. И тогава е много лошо за тези хора, които живяват този стрес, нарочени за държавни престъпници, изменници, а всъщност те въобще нямат. Аз не знаех, че шпионството било втората най-дредна професия. Ами... Ще ти цитира моя любим американски президент Роналд Рейган. Значи, любим, защото Рейган има невероятно количество вицове, шеги и всякакви такива. Актьор, разбира се. И той на първата си реч, след като беше една година президент, през януари, така нареченото обращение към нацията, което всеки президент казва, той започва с думите. Знаех, че политиката е втората най-древна професия, обаче след една година като президент вече си мисля, че може би не е втората, а вече е първата. В биографичната му книга, в биографията, много интересна. Тоест, на Рейган биографията. Се с... да, да. Това, на Рейган биографията, който не е чел, може да я прочете. Наистина има какво да добре се научи. А по няколко изречения коментар, да, както каза и Теодора, по уста София Анкара. Това е много важно. За историята. Абе, супер странно ми звучи това. Защото наистина трябва да има голяма независимост в всеки едни избори. Вярно е, че аз не знам колко обаче 200-250 хиляди наши сънародници живеят в Турция. 350 хиляди. 350 може би, окей. Но въпреки това трябва да има така голямо уважение към,
към институциите в България и към съседната държава. От друга страна, не може, няма какво да криеме. ДПС зае позиция след тази размяна на остри реплики с президента, зае много ясна позиция и въпреки, че Мустафа Карадайъ, която призова вчера или миналия ден своите съпартийци и своите поддръжници да гласуват за президент, той не спомена име. Беше повече от ясно какво има предвид. Нормално е, много голяма част от тези хора, особено младото поколение, те въобще не знаят български. Имат български паспорти, водят се български граждани, не знаят български. Нормално е те да си пуснат плакатите и цялата пропаганда на турски език. Да, но протеста на нашето външно министерство, доколкото разбираме и от срещата, която е имало с турския посланник днес, е, че официални институции в Република Турция са били ангажирани в изборите. Абсурд. В избор. Не, това е недопустимо, наистина. Да, абсурд. Недопустимо, както и ние не би им минало през акъла да се местим в изборите в Македония или в Северна Македония. Дори в Македония, дори в Северна Македония, дори там. Или в Гърция, или където иде. Абсолютно недопустимо. Но преди избори такива искри могат да прехвърчат и аз ги разбирам. Да, да, точно така. Не бихме си позволили да се вмесим нито на Румъния, на Сърбия, на Македония, което си е югозападна България, нали? Някой така се. Но смятам, че вмешателството, такова вмешателство е много грозно. И нито една държава няма право на това. Пък било то и Турция. Йок, както се казва. Но ДПС наистина динаха гребена сега и може да чакаме много интересни неща от там. Добре. Теодора? Аз само исках да допълна по шпионските скандали, тъй като говорихме, че може да е изолиран случай, може да не е. И както каза Иво, да продадеш родината си. Сетих се за един случай, в който подривната дейност на държавата, която е обвинена в шпионаж, доведе до нещо много тежко, а то е именно до опит за убийство на българския оръжен бизнесмен Емилиан Геврев и сина му. И Нью Йорк Таймс направи едно чудесно изследване по темата, в което се разкри, че руски шпиони всъщност участват в такива схеми. И това е много важно, когато говорим за шпионаж, че той не е нещо изолирано и нещо единично. Така че аз не се съгласявам с теза, че е безобидна ситуацията. Добре, добре. Ето, не задължително сме съгласни по различните теми. Точно обратното дори. Да, благодаря ви. След рекламите заминаваме за Марс. Време за третата тема в пресечна точка. Крачка напред към голямата цел – космически транспорт. Основателят на SpaceX, Илон Мъск, обяви, че пробен полет до Марс може да се осъществи още през януари. Мъск предупреди, че първото подобно изстрелване е свързано с голям риск. Въпреки това, то ще бъде направено. Космическият кораб за многократна употреба Starship е предназначен за полети до Марс и ще събира 100 души. Прототипите вече няколко пъти са правили изпитателни полети с връщане на Земята, но до сега са били унищожавани в земната атмосфера. Голяма възможност и голям риск. Кога от експеримент ще се превърне в истинска крачка напред за човечеството? Може би е рано да кажем. Не ни пречи обаче да питам моите гости в студиото, ако зависеше от вас, кои и какви 100 души бихте качили на кораб, отиваш към Марс. Пръв по темата ще говори Иво Танев. Може би Мишо Дилев ми дава думата на мен първо, защото само той знае, че аз всъщност се подготвям за астронавт. И за това аз имам. Но ти имаш интереси, ти летиш. Аз дори го наричам Илон Марск, от не Мъска Марск. Тая тема ми е много странна на мен. Аз ще предложа една друга гледна точка. Какво ви докосва вас, после ще вземете думата вие, какво ви бърка вас, това, че ще ходят на Марс, някой се качва на Марс? Ти помисли, Мишо и ти. И хората да ги замислят. Всъщност от това възхищение, в фантастика сме чели, отиваме на Марс, там, космос, кораби, качваме се и така и така. Какво ще правим там всъщност? Каква ни е ползата от това нещо? И аз преди години, както и аз така се много ме влечеше това нещото и преди още Илон Марск да излезе на сцената, винаги това ме е влечало, но се замислих. Когато започнем да имаме тези глобални проблеми с нашата планета, аз си казах така, добре бе, ние коре мислим, даваме огромни средства, това са трилиони долари или всякакви, каквото щеш, каквато и валута да споменем, е огромен ресурс, да мислим горе, да се качаме на Марс, там да създаваме колония и така нататък. Това е, както бих казал някой си на... Нали? Ако тези средства с този устрем и хъс се даваха за нашата планета, аз съм убеден,
че ние сега щяхме да живеем в райско място. Отгоре, ресурса, който отива нагоре, е нещо огромно, закачване, за това неизвестно там. Е огромен. Ако се даваше тук, ако се наливаха тези пари тук, за да се обучават хора, деца, поколения, как да живеят така, че да сме в синхрон с природата, с нашата земя, аз мисля, че тук щеше да е рай и нямаше нужда да ходим никъде близките години. Различна гледна точка. Различна гледна точка предлагам аз. Дали съм прав? Вие ще кажете и хората ще кажат. Нямам нищо против това нещо качване горе, но искам да помислим и по тази гледна точка. Защо се дават тези пари? Дали някой няма сметка от това нещо? Добре, Максим. Иво ще припомня какво е казал Хенри Форд, когато изобретява първата кола. Така наречената бензинова каляска, я представя и те му казват, абе ти, що не пита хората? Що не пита това? Той каза, какво да ги питам хората? Аз, кои бях питал, те щяха да искат по-бързи коне. И това е, разбира се... Много хубаво. Това е еволюция. Ялън Мъск е страхотен визионер, много му се кефя, следя всичко около него. Безспорно. По същия начин, по който, Бог да го прости, следях всичко около Стив Джобс. И това, което направи, и то го направи по такъв начин, че вече 5-7-8 години след като си е тръгнал, повече може би 10 години, откакто си е тръгнал, никой не може да го развали, само го развиват. И по същия начин Мъск е страхотен иноватор и смятам, че това, което ще направиш, е много интересно. Въобще, нали, не знам дали си спомните преди 15-ти години, номер едно в света беше Япония. Технологии, нови неща и това. Всичко това е забравено. Америка е част от което е благодарение на социалните медии и на целият този англоговорящ свят, но Америка тръгна в технологиите и дори в космическото пространство и в тези изследвания страшно много просто. Заради бизнес? Според мен е и заради бизнес, и заради наука. Защото в крайна сметка бизнес не може да правиш без наука. И без нови хоризонти. Окей, няма да ходиме на Марс, добре. Ще ги изедеме, ще ги спиеме тия пари. Не става просто. Ще ги спукаме. Нали, ще ги дадеме за полезни неща, вероятно. Няма да ходим на Марс. Ма един ден някой ще отиде. Един ден, ако не е този Елън Мъск, ще бъде Мъск втори. Да, или Марс. Спорно е така. Марс. Трети или четвърти. Да, така съм си го някой ще отиде. По-добре е сега да стане. И това е голям пробив и много полезно за науката. Добре. Ето, вече сте тук. Да, пресечна точка трябва сега. Теодор. Аз виждам правота и в двете мнения. Първо да кажа, че нямам техническата експертиза да коментирам темата в дълбочина. За мен обаче тя е поредна крачка към порива на човека за нещо ново, за научно-технически прогрес, това да промени живота си към по-добро, да знае. Космоса е едно необятно пространство, което си, дори само като си помислим по някой път как гледаме звездите и си мечтаем, космоса е мечта. Така. И всъщност всяка крачка към него е крачка към осъществяване на мечтата на човека да знае повече. От друга страна съм много съгласна с теб, че наистина, когато ти говориш, се замислих, че в Африка има деца, които все още умират от жажда и от глад, а една част от човечеството може да си позволи след една година да прави космически туризъм. Това е много тъжно, наистина. Просто показва доколко е отворена ножицата в световен мащаб. На една и съща планета живеят хора, които умират от глад и хора, които успяват да постигнат дори непостигнати до сега мечта. Аз отварям тази тема. Аз казах в самото начало. Винаги това нещо много ме е вълнувало на мене. Космоса, необятното, неизвестното. Обаче се дадах при няколко години точно този въпрос. Той е огромен ресурс. Някои го правят това нещо, свързано с Марс, само заради пари. Тях не ги интересува въобще нищо свързано с изследване, с наука. Аз съм убеден, че огромна част се прави единствено и само за пара. Ние коментираме тук общество, което е много по-различно от нашето. Говорим за Америка. И понеже споменахме любимия ми президент Роналд Рейган, нека си позволя за 10 секунди да ви разкажа един бит, който той разказва на Михаил Горбачов. И да завършим така. Една от неговите срещи. Отива човек в Русия, тогава Съветския съюз, да си купи кола. Харесва си кола, те му казват, трябва да се предплати. Той отива, предплаща, там на гишето и казва, кога да си я взема. Те му казват, след 10 години. И той казва, да ви попитам сутринта или след обяд.
И този го гледа им там служителя, чиновника, и казва, бе, виж какво, какво значение има дали сутрин са след 10 години? И той вика, защото след обед идва водопроводчика. Така че тази, нали, въобще тази държава, която може да си позволи дори да го разкаже този вид на пресконференция с президента на тогашния Съветски съюз, е светлинни години напред ние, защото това беше и България. Да, да, да. Нали, нямам спомен дали 10 години сме чакали, но аз за моето трабанче чаках 2 или 3 вече, не помня. Обаче, беше сега, доста мъчително. Обаче сега да кажем, че в екипа на Мъск има много българи. Да, да, да. Факт, да. Както и сред кандидатите за марсонавти също има българи. Аз... Така че не сме на края. Не, не, не. Да. Шапка сваляме на целия екип на Мъск и на всичко това, което прави. Гледаме го с интерес. И дай Боже да успява, защото това дърпа цялото човечество напред. Пак няма мисля, да има, може би, Теди, за голямо съжаление, аз съм голям фен на Африка, може би там има много гладни хора, не може би, а има много гладни хора, може би ще страдат, обаче трябва да има и някой, който да дърпа еволюция. Добре. Всички нас напред. Благодаря ви, благодаря ви. Утре можем да продължим коментарите и по тази тема. До след новините 16.